Ако обичаш изчистения изискан стил, но искаш нещо просто повече от бижу, то грив на Сваровски Хармони е точно за теб. Този модел съчетава минималистичен дизайн с много дълбок смисъл. Има черен турмалин, кристали Сваровски и сребърни маниста. Като черният турмалин е защитен камък, той помага да се отблъсне негативната енергия, намалява напрежението и ни носи усещане за стабилност и за вътрешен баланс. Кристалите Сваровски добавят един фин блясък, а сребърните маниста – чистота и хармония. Гривничката може да се съчетае успешно както с часовници, така и с други гривни от естествени камъни. Но за да запази енергията си чиста, гривничката трябва да се пречиства поне един път седмично. Ще ви покажа два от начините. Единият от тях е с пръчица селенит. Просто взимате гривничката и я поставяте на пръчицата и така я оставяте около 24 часа за едно денонощие. А моят любим начин е с Пало Санто, като трябва да оставите димът нежно да обгърне бижуто, като по този начин го пречиства и му връща лекотата. А ако вече усещате, че това е вашето бижу, може да го откриете в сайта, като линкът е качен в профила ми.